Много, много отдавна, когато пирамидите били още млади, египетските крале играли на могъща и страховита игра. Постепенно тази черна магическа игра прераснала във война, която заплашвала да унищожи целия свят. Но се появил един смел и могъщ фараон, който заключил магията в няколко хилядолетни елемента. 5000 години по-късно едно момче на име Юги открило тайната на хилядолетния пъзел и в него се отключили древните магически енергии. Съдбата го избрала да защити света от връщането на черната магическа игра, подобно на смелия фараон преди 5000 години. Юги-О, злият дух от пръстена. Бакура, какво си направил? Защо ни отведе в царството на сенките? Бакура вече не е тук. Щом не си Бакура, тогава кой си? Аз съм крадец на души. Извършил съм ужасни неща в желанието си да притежавам хилядолетните елементи. Сигурно помниш легендите, нали? Този, който събере всички 7000-летни елемента, ще притежава невероятна мощ. Като свърша с теб, твой елемент ще бъде мой. Това няма да стане, който и да си ти. Тогава нека играта от сенките започне. Първият ход е твой. Първата ми карта ще бъде Киберкомандира, любимата на Тристан. Тристан? Какъв странен сън? Къде съм? Какво става тук? Бакура сигурно е използвал хилядолетния пръстен, за да лови душата на Тристан в любимата му карта. Кой е малкият ти приятел, Юги? Изглежда доста як, но може ли да се справи с това? Бялата магическа шапка. Атака! Господи, сигурно още сънувам. Да, това е. Всичко е само един лош. Не, Тристан! Струва ми се, че картата е победена и душата на горкият ти приятел е уловена в нея. Къде е той? Какво му направи на Тристан? Приятелят ти си отиде. Отиде право в купа с победени карти или, както го наричаме в дуелите, гробището. Не е възможно. Тристан да си отишъл. Ей, това място направо ме побърква. Но как се озовах тук? Помня, че ме атакуваха и в последния момент осъзнах, че се шляя из това гробище. Няма никаква... Какво е това? Не, според този надгробен камък аз съм мъртъв. Това не е възможно. Залозите са много по-големи, когато се биеш в царството на сенките, Юги. Ти направи слаб ход и приятелят ти плати със собствената си душа. Сега, кой от другите ти приятели е наред да пожертваш? Ще се опитам да избягвам картите, в които могат да са уловени душите на приятелите ми. Но за да спася приятелите си, аз трябва да спечеля. Имам само една карта, която може да победи неговата бяла магическа шапка. Любимата карта на Джои. Пламтящия рицар. Ей! Какво става? Юги, какво? Ти си гигант? Господи, накрая откачих. Джои, чуй ме. Душата ти е заключена вътре в любимата ти карта. Превърнал си се в пламтящия рицар. Аз съм кой? Ако не спечеля този дуел, не можем да те върнем обратно. Ако в тази битка те победят, ще бъдеш отнесен в гробището на картите, точно като Тристан.
Гробище! Ако искам да спечеля този дуел, да ви върна в телата ви и да ви измъкна от царството на сенките, ще се нужда от помощта ти. Искаш моята помощ? Имаш я. Сигурен ли си, че си добре? Добре? Мисля, че съм си изгубил ума, но ще се справя. Така, кой си проси боя? Гигантски бакура? Вече се убедих, че съм луд. Висок съм 15 сантиметра, нося рокли и ще се бие с гигантския приятел. Това не е истинския бакура. Той е обсебен от зъл дух от неговия хилядолетен пръстен. Нямам представа за какво говориш, но сега само стой и гледай! Кажи довиждане на тази котка в шапката. Супер, човече! Успях, Юги! Сега какво? Сега е негов ред. Малкият ти рицар имаше късмет преди малко, Юги. Но не и сега. Защо играе с обърната карта? Защото се страхува какво ще й направи Джоуи рицаря. Дръж се, Джоуи. Може и да е капан. Влизам. Чакай! Огнен удар! Какъв кретен! Беше отпращащ удар. Отпращащ удар? Изложих ли се? Когато се атакува отпращащ удар, всички карти в ръцете на двамата играчи отиват в гробището. Имаме голям късмет, че в момента не държах в ръката си картата с душата на Тея. Извинявай, Юги. Черния магиосник! Той е моята любима карта, но дали в нея е душата ми? Какво ще стане, ако игра с нея? С новата ръка идват съвсем нови възможности. Играта непрекъснато се променя. Нови опасности се появяват във всеки рунд. Опитва се да ме стресне. Не мога да разбера какво е намислил. Ще трябва да рискувам и да играя с черния магиосник. Ще играя с магическа карта, която ми позволява да съживя чудовищата от гробището. Възроди чудовището! Какво? Джоуи? Юги? И вие ли го сънувате? Това не е сън, Тристан. Просто аз полудявам. Това е една голяма делюзия. Само преди миг бях там горе. Да, но ако ти си тук долу, тогава кой е горе? Не знам. Наистина ли? Забелязах, че понякога, когато се дуелирам, сякаш някой ме направлява. И понякога сякаш чувам силен глас да ме вика от хилядолетния пъзел. Древен, могъщ глас. Така ли? Не знам точно какво става, но съм абсолютно убеден, че можем да му вярваме, който и да е той. Ей, щом големият човек е добър за теб, значи е такъв и за мен. Така е. И сега какво? Трябва да опитаме да намерим Тея. Тя сигурно е още в тестето. Тогава да се опитаме да спечелим това нещо, преди да играят с картата й. Добра идея. Аз ще ида да натупам един бакура. Стой, Джоуи. Играят с мен и ще трябва да тръгвам. Атака с черна магия! Не, още един отпращащ удар. Отново ще трябва да изпратим картите в ръцете си към гробището. Съжалявам. Няма нищо, и аз направих същото. Не, магиосникът на вярата. Това не е ли любимата карта на Тея? Знаеш ли дали смъртната й душа е уловена в нея? И аз се чудя. Може би трябва да играеш, за да разбереш. Но отново, не знаеш какво поставям тук и може би я поставиш в опасност. Дилема. Докато решаваш, аз ще активирам тази карта капан. Не, само десерт. Мисля, че ще ти помогне да свикнеш с настоящото положение. Само десерт взима по 500 точки от всеки твой играч на полето. Ще почувстваш как всяка точка се откъсва от биещото ти сърце. Голям Юги, добре ли си? Да, но още една такава атака и край с нас! Картата капан разби жизнените точки на Юги. Или по-точно нашите жизнени точки. Още един подобен удар ще бъде фатален за всички нас. Картата с душата на Тея не е в безопасност при мен. Ей, какво става? О, не!
Момчета, Стой тихо! не е ли малко рано за деня на Всесветии? Какво? Какво е това? Тихо! Бакура и Юги са огромни дуелиращи се великани и се бият за нашите души. Но Юги е при нас. Да, големият съм хем аз, хем не съм аз. Знам, че звучи сложно, но е свързано с хилядолетните елементи, които имаме с Бакура. Това е някаква магия. Магия? Значи не съм луда? Не, освен ако не полудяваме колективно. Погледни последния начин. Те има двама Юги. Силният е там горе, а хилавият тук долу. Не е точно така. Само се шегувам, спокойно. Забрави, че тук имам силата на черния магиосник. Юги, не бих го правил, ако бях на... Ще ви покажа кой е слабака тук долу. Гледайте, момчета. Юги, чакай! Атака с черна магия! Страхотно! Добра работа, Юги. Как? Не! Какво беше това? Каквото и да е, караме да изтръпвам. Дръж се, приятелю! Юги! Не можеш да атакуваш електрическия гущер без да получиш ответен токов удар. Малкият Юги скоро няма да забрави този урок. Карта капан. Добре, крадецо на души. Ще играя с обърната надолу карта. Ти си на ход. Няма проблем, глупако. Виждам я идеално. Сега и четиримата сте там, където исках. На полето и безпомощни. Лесна плячка за човекоядния бръмбър. Човекояден бръмбър? Добре, че съм момиче. Юги, какво прави тази карта? Тази карта може автоматично да унищожи едно същество на полето, веднага щом я хвърлят. Това определено е лоша работа. Момчета, въобще не искам да се връщам на гробището. Спокойно, Тристан, никой няма да се връща. Ще унищожим бръмбара, преди да играе с него. Няма да стане. Картата ще се активира в мига, в който атакуваме. Гробище, ето ме, идвам. Искаш да кажеш, Юги, че един от нас ще послужи за храна? Казвам само, че има само един изход от тук и ние стоим върху него. Да, картата капан, която големия Юги постави. Да, но за съжаление, ако искаме да използваме, ще трябва да пожертваме едно същество. Един от нас? Спокойно, Тея, аз ще ида. Изключено, Тристан. Помисли само. Съществото ще вземе един от нас без значение какво ще правим, така поне ще отнеса и него. Явно не си съгласен. Ти току-що се върна от гробището. Ако някой ходи, ще съм аз. Джоуи, чакай! Твърде късно. Да видим колко е яка тази боболечка. Голям Юги, използвай капана. Хайде, пусни го сега, моля те! Не искам приятелите ми да пострадат. Пожертвай мен! Активирам капана, като жертвам за това моя пламтящ рицар. Небесен рок! Насочи божествения си звук право към човекоядния бръмбър и го разкарай веднъж завинаги от полето. Но, Джоуи, Какво става с него? Той изчезва. Не се тревожете за мен! Изчезна. Ей така. Моят приятел си отиде. спокойно. Скоро всички ще се съберете в гробището и ще останете завинаги там. Гробището. Колко е страшно. Но Тристан се върне и може би... Косачът на карти! Дошъл е за мен! О, не! Нали не храниш илюзии, че можеш да спасиш приятеля си Джоуи? Вече игра с възроди чудовището. Единственият начин да го върнеш обратно. Скоро косачът на карти ще поиска душата му завинаги. Горкият Джоуи. Той се пожертва. Стой далеч от мен! Не е възможно. Тея?
Чакай! Това е магиосникът на вярата. Сълзата на те активира магически ефект на любимата й карта. Точно така. А ефектът на магиосникът на вярата ми позволява да върна една магическа карта от вече играните и да я добавя в ръцете си. Избирам картата Възроди чудовището. Възроди го. Как? Не искам... Джоуи, ти се върна! Супер! Губиш си времето и ходовете да спасяваш тези глупави смъртни. Приятелите ми никога не са губене на време. Ти си на ход. О, да. Ще играя, а ти ще загубиш. С тази ръка матчът ще приключи. Аз ще спечеля хилядолетният елемент. Първо ще играя с магиосникът на вярата в атакуваш режима, после с карта, която ще обърне приятелите ти един срещу друг. Смяна на сърцата. Смяна на сърцата? Това не е ли любимата карта на Бакура? И магията й е много силна. С тази карта ще те обърна срещу твоите приятели. Сега ще унищожиш същите приятели, които толкова защитаваше. Не, отказвам! В случая избор не ти се предлага. Смяна на сърцата ми позволява да контролирам чудовище на противника и аз избирам теб, малък Юги. Не намесвай малкия тук. И защо не? Като унищожа него, ще победя и теб. Ти си тук да го ръководиш и защитаваш. Тогава го защити от това! Юги! Юги! Това е Бакура! Истинският Бакура! Бакура? Значи и твоята душа е била затворена в любимата ти карта? Искам да помогна, но трябва да действаме бързо, Юги. Превзех неговите карти вместо твоите. Аз ще контролирам нея, докато ме атакуваш. Можеш да победиш злия Бакура. Не мога! Ще унищожа теб и ще те изпратя в гробището. Голяма работа. По-добре, отколкото да си обсебен от зъл дух. Направи го! Тихо! Имам по-добра идея. Ако злата сила на елемента на Бакура взима душите на хората, може би силата на моя хилядолетен елемент може да ги връща. Супер! Нашият Бакура си отиде където му е мястото. Къде е злият глупак? Невъзможно! Слушай внимателно, Юги. Използвай силата на черния магиосник. Изпрати го в гробището. Имаш го! Черна магия! Елемента на Юги беше почти мой. Добре ли си, Бакура? Вече да, благодарение на теб. Откъде намери хилядолетния пръстен? Баща ми го донесе от едно свое пътуване. Каза, че е от древен Египет. Мисля, че всички идват оттам. Хилядолетният пръстен му хвана окото, докато пазарувал в едно дюкянче. Човекът, който го продал на баща ми, му казал, че е свързан с дуелите с чудовища. Не ми звучеше логично, защото играта с карти е нова, а пръстенът очевидно е древен. Когато баща ми се върна, ми го подари. Имал чувството, че бил предопределен за мен. Току-що сънувах, че Бакура напълно се е побъркал. И аз за последно спя с карти за дуел под възглавницата. Наспахте ли се, приятели? Бакура! Махни си ръцете! Ти ме сграбчи пръв. Сънувах, че сме облечени като чудовища от карти и имаме двама Юги. Какво беше това? Не знам. Но каквото и да е, ще го посрещнем заедно. Гледахте Ю-Ги-О, герой от легендите, представен от Старс. Ролите озвучиха актьорите Ася Рачева, Цветан Ватев, Цанко Тасев, Александър Воронов. Превод Кристиян Александров и Алберта Върбанова. Тон режисьор Янко Арнаудов. Режисьор на дублажа Красимир Коцопаров.